Здравейте! Днес ще четем една книжка, в която се разказва за барбароните. Чели сме и преди истории за тези същества. Ето това е един барбарон, един жълт барбарон. Барбароните са тези създания, тези същества, които не са хора, не са животни, може би са извънземни, може би не са от тази планета, не знаем, но те са много интересни, защото могат да променят своята форма. Могат да се превърнат на котка, могат да се превърнат в автомобил или в дърво, или могат да станат кръгли или триъгълни или квадратни. Могат да променят формата си. Заглавието на днешната история е Оранжерията. Сега, може би някой от вас или може би дори повечето от вас не знаят какво е оранжерия, но все още няма да обяснявам. Ще започнем да четем и предполагам след малко ще ви стане ясно какво означава оранжерия. Така... Какво виждаме сега тук? Това са два барбарона, жълт и син барбарон. И какво правят те? Те засаждат цветя. Или не задължително да са цветя, може да са други растения. Ето сега, например, това са кактуси. Може би тук ще засадят някои от тези кактуси. Или от тези кактуси. И котките са много любопитни, искат да видят какво се случва, какво става тук. В тази не е точно саксия, или може би да кажем, че е голяма саксия. Саксия е този предмет, в който се поставят, в който се засаждат по-малки растения. Като, например, ето тук виждаме как са засадени кактуси в малки саксии. Тук имаше ли саксии? Не, тук няма саксии. Може би това е голяма саксия, да кажем. И в саксията се поставя почва или пръст, също може да кажем. Пръст, ето примерно от този чувал, и с помощта на една лопатка се издълбава, прави се една малка дупка и в дупката се поставя растението. Вади се от малката саксия и се слага в по-голямата саксия и се засажда. Това означава това действие да засаждам. Или може да кажем също да пресаждам, т.е. да пресаждам от едно място в друго място. Добре, но да продължаваме. Така, този жълтият барбарон, той се казва барбарири и той много обича цветя, т.е. много обича растения и животни. Защото различните барбарони имат различни интереси, различни хобита, обичат различни неща. Този синият барбарон обича да изобретява различни неща, обича да майстори. А жълтият барбарон много обича растения и животни. Ето тук виждате на гърба кой барбарон с какво обича да се занимава. Ето той се занимава с наука, много обича да учи, да изобретява. Червеният барбарон обича да тренира, да вдига тежести. Зеленият да свири на музика. Това е момиче. Черният барбарон, този рунтавият с козината, той обича да рисува. Оранжевата барбаронка обича да чете книги. Лилавата много обича модата, да се облича с различни дрехи, шапки, аксесуари, а жълтият барбарон много обича животни и растения. И жълтият барбарон в неговата стая, в тяхната къща, отглежда много различни видове растения. И синият барбарон му предлага: нека им сложим от това. Това е тор. И супер тор. Какво е тор? Тор е нещо, което се
слага на растенията в почвата, за да ги подсили, за да ги направи по-силни и да растат по-големи и по-здрави различните растения. И синият барбарон е измислил тази супер тор и предлага на жълтия барбарон: нека сложим малко тор на твоите кактуси и те ще станат много големи. Ето толкова големи. Но това не е кактус, това е тяхната сестра. Зеленият барбарон, как се казваше. Барбалала. Но жълтият барбарири казва: не, няма място. Виж, няма място. Цялата ми стая е пълна. Пълна е с растения. Просто няма място за големи растения. Няма място дори за малки растения. Пълно е. Но въпреки това, синият барбарон си казва: не, аз ще направя една много хубава добавка, много хубава тор. Добавка е нещо, което добавяме, слагаме като допълнително. Една много силна тор ще смеся, ще изобретя. Той с различни химични елементи добавя и прави една специална отвара. Не специален еликсир. И докато жълтият барбарон спи в своето легло, заедно с неговите котки и кучета, синият барбарон тайно се промъква през прозореца и капва малко от неговият еликсир на растенията на жълтия барбарон. И какво ще се случи с тях? На следващия ден виждат, че къщата вече е задръстена. Просто задръстена е от големи растения. Растенията са станали толкова големи, че стаята е твърде малка за тях и те вече започват да излизат навън. Ето вижте през прозореца тази, може би, палма, бананова палма явно, защото има банани. Тази бананова палма излиза навън през прозореца. Кактусите и те си пробиват път навън през другия прозорец. Това пълзящото растение, пълзящо е, защото се движи като змия. Змията пълзи. Ето така, тези видове растения и те пълзят. Ето това растение също е пълзящо растение. Това се нарича брашлян. Той може да пълзи по стената на някоя сграда, ако примерно е засадено тук и то расте нагоре и пълзи по цялата стена на сградата. Ето това също е пълзящо растение. Още една палма. Изобщо всички растения са станали много големи и искат да излязат навън, защото къщата е твърде малка за тях. Вижте, тези кактуси са се забили са се в козината на барбалячо, на черният, рунтавият барбарон, този с козината. Жълтият барбарон е малко ядосан. Ядосан е на синя. Аз ти казах ти да не слагаш от този еликсир, от тази тор. Видя ли сега какво направи? Колко са големи тези растения, какво ще ги правим? Няма място за тях вътре в къщи. Но всички барбарони се съгласиха, казаха: да, по-добре е да ги преместим, да ги изкараме навън. Тоест от къщата да ги изкарат навън, за да са на по-широко, на по-свободно място. И ето те изкарват кактусите, навиват тези пълзящите растения, за да ги издърпат от къщата, да ги издърпат навън. И вече растенията са навън, но има един проблем. Какъв е проблемът? Сега е топло, няма проблем, но ще дойде зима, ще стане студено, ще завали сняг, а тези растения
те не обичат студ. Не обичат да им е студено и не обичат сняг. Може да замръзнат, да се вледенят, да замръзнат и да умрат. Само като си помисли жълтия барбарон какво може да се случи на неговите растения и той много се натъжи. Вижте, той даже заплакал. Какво ще правим сега? Всички барбарони започнаха да се чудят и да мислят. Трябва да измислим нещо. И тогава този умният, изобретателят, ученият барбарон предлага да направят оранжерия. Все още няма да ви обяснявам какво е оранжерия. Сега ще видите след малко. Ето. Но може би по рисунките може да разберете какво представлява оранжерията. Ето сега ще видите след малко. Какво е това? Това е една печка. Това е един уред, който затопля. Който когато ви е студено и запалите печката и става топло. Температурата се вдига. Става топло. Ето барбароните заедно започват да строят. Започват да правят оранжерия. Ето, нали ви казах, че барбароните могат да променят своята форма. Ето, тази барбаронка се е превърнала в... Това се нарича... как беше на български? Отвес. Да, отвес. Преди години майсторите, хората, които са строяли къщи, са използвали такива тежести. Тази тежест, нещо, което тежи и е вързано с въже. И те го спускат, за да разберат дали стената е права. Нали сега, разбира се използват по-съвременни, по-модерни уреди, по-съвременни устройства, но преди години в миналото са се използвали ето такива тежести. Отвес с въже се спуска, за да се види дали стената е права или е наклонена, или е крива. Този жълтия барбарон зида. Това действие се нарича зидане. Когато слагате една тухла върху друга, тухла върху тухла, върху тухла, върху тухла и така правите стена. Той зида. Той е зидар. Това е бащата. Бащата барбарон, той е главният архитект. Най-големият архитект. Той каза това тук, това там, това така, това е добре, това не е добре. Той има план. Как трябва да изглежда, как трябва да се направи оранжерията. И така, оранжерията, ето сега вече виждате какво е оранжерия. Оранжерия е това място, в което вътре, той като сграда, като къща, и вътре в него се отглеждат, вътре растат растения, за да бъдат на топло. Ето на тях даже им не, това не е печка. Това с този уред те правят тези части, тези метални части. Оранжерията има стъкло, има и метал. Тази оранжевият барбарон прави металните части. Слагат винтове, това са винтове с големия чук. С този чук ги зачукват, чук, зачукват винтовете и така сглобяват оранжерията. Вижте, този жълтият барбарон се е превърнал в гущер. Той прилича на гущер. И оранжерията вече е готова. Вече е завършена и всички растения са преместени. Първо се преместиха от къщата на двора, а след това ги преместиха от двора в оранжерията.
И въпреки, че навън вече е студено, вече е зима и вали сняг, растенията са вътре на топло. Оранжерията ги държи на топло. А освен растения, има и животни. Вижте, има птички. Това май е папагал. Това папагал ли е? Не съм сигурен. Май това е папагал. Огромните кактуси, големите палмови дървета и другите растения. Това пък е ананас. Тези пълзящите растения също са вътре. И всички те са защитени. Защитени са. Защитени са от снега, от дъжда, от студа. Да са защитени означава нещо, което ги пази, което ги предпазва. За да не влезе студ вътре, за да не духа вятър вътре, за да не вали сняг вътре, оранжерията ги пази, предпазва ги от студа. Значи имат и печка. Ето печката ги загрява още повече. Вижте как печката гори и от нея излиза дим. Излиза пушек. От тези растения те също, барбароните си, берат си плодове. Берат си банани, берат си портокали, берат ананас. Отглеждат си плодове през зимата, за да могат целогодишно, т.е. през цялата година, от януари до декември, цялата година, всички 12 месеца, да могат да ядат плодове. Защото тези плодове, те са екзотични плодове. Те обичат топлина. Ако са навън, няма да могат да раждат, няма да могат да дават плодове. И ето вижте, барбароните си хапват плодове. Навън е студ, натрупало е сняг. Вижте колко много сняг има. А барбароните са вътре и си хапват плодове. Майката барбарон си е направила и плодова салата или е плодов сладолед, не знам. Тук тази зелената барбаронка си бели ябълка, може би. Да белиш означава да махаш кората. Ето вижте сега, примерно този червеният барбарон, той бели този портокал. Това е кората. Кората на портокала. Да белиш означава да махаш кората на някой плод. Може да белиш на ръка, когато белиш портокал, го белиш на ръка, или когато кората е много тънка, с нож белиш кората на ябълката, примерно. И даже са дали, вижте, дали са парче портокал на птичките. Аз не знаех, че птиците ядат портокал, но ето, тези птици харесват да кълват. Да кълват и да си хапват портокал. Край. Това беше днешната история за барбароните и за тяхната оранжерия, в която гледат своите растения. Дано да ви е било интересно, да сте научили нови думи. Довиждане!